И здравейте, хора! Днес ще играем на Fortnite с един мой приятел на Ranked Reload. Съжалявам, че не ме нямаше толкова много време, просто бях болен. И нека започваме. Няма да си говорим с моят приятел, за да чуете и вие. Надявам се да нямате против. Той също няма да се чува. Лайк, subscribe, ако ви хареса видеото. И следващия път, като играем, може да играем заедно. От някой трябва някой да ме адне. И ще може да играем заедно, ако искате. Само ме аднете. Аз ще пиша в кои дни ще може да играете с мен. Долу в коментарите, да знаете. Ние ще скочим в Tilted. Не ми е любимата локация, принципно Pleasant Park не е любимата локация, но няма нищо. Тук ще скочим. Само да не умрем. Около тук се е сипал половината китайски народ. Аз ще ида при Боби, той се казва така Боби. Аз там ще избегам, че много хора няма. Да видим дали ще направим първия кил. Няма нищо. Пишете долу в коментарите на какви игри искате да играем. Вас кефи ли ви моя глайдър? Мен много ме кефи. Вие колко скина имате? Пишете долу в коментарите. Аз мисля, че имам 36 или 26. Около 26, да. Последен спомен. Около АТГ. Ние малко не ходим заедно с Боби, но няма нищо. Пишете долу в коментарите дали ще направим Victory Royale. Аз ще ида при Боби. Може да ядните и двамата. Ще играем някой път с вас.
Още няма да стрелям. Ще доближа още малко към него. Ще разгледам откъде с хората. Той го не заставя. Така, побаляне. Ами, ще му кажа, айде чао. Ще кажем, чао. Айде. Само искам да се направя да бъда с Simple Edit и не ми казвайте, че съм бот, просто има и добри, които играят, примерно Буга играе с Simple Edit. Пишете ми други стратегии, как да играем по-добре, понеже не съм много добър. Вие имате ли Battle Pass-а? Пишете долу в коментарите също. О, 3 пратки. Можем да и чест. Някой... лама. Не се да скача да изминава. Да. Той боже, много бяга човек. Аз съм малко слаб, така че пишете долу в коментарите как да стана по-добър, какво направя както трябва. Мога много по-добър на мене. Стойте малко. Дай! Не! Добре, няма нищо. Ще направим още една игра. Все пак една ще загрем. Аз съм толкова нисък ранг, защо си такова? Защото аз не играя много на ранкет като цяло. А пък на Battle Royale ранкет въобще не играя. И сега ще лекнем. Тук ще може да паузирате видеото, за да не ядете с Боби.
ще бъда с Лео Меси. Пишете кой ви е по-любим долу в коментарите. Лео Меси или Роналдо. На мен Лео Меси. За мен е по-добър. Вие казва ли сте? Аз съм Зодия Лъв. Затова си го купих по принцип Лео Меси. Знаете ли, че ето и тук по средата има един подарък, дето дава ето и този коледен Snoop Dogg. А като отворите всичките от ето и тази страна, мисля, че ще може да вземете последния зелен подарък. Лайк, subscribe много с камбанката. Има някакви звуци, дето така като чакам се издават такива, все едно някой пука нещо, което е много странно. О, това не го знае, че тук има V-Box. Да, ето го са V-Box. Вие от кой сезон играете? Аз мисля, че играя от втори сезон. Да, втори сезон играя аз. Хора на вас коя е любимата помпа? На мен ми ето и тая, дето прилича на риба. Чисто си минут, окей. Ако ме питате защо още не слагаме това там, де ще намаксне, ще ида до Боби и да се максне двамата. Какво? Аз това не го знаех някакъв. Той Боби се максимум, така че няма да схилвам с това голямото. Малко злата не хвана, ама няма нищо и сега ще изпявам на нея. Не ме притеснява злата, защото си имам аптечки. Или така казвам лейт кидове. Чувам някой. Двама са.
Но хора, коя зона вече? Втора зона и колко много вече се затворило. Къде ми е лута? Добре, окей. Больше ми даде удар на патрони. Явно лута ми е заминал при него е. Но няма нищо. Аз съм си научил да. Успели да го оцеля. Не. Дали ще успея да го убия? Не! Какво? Аз избягах! Аз отидох в другия бокс! Както виждате, съм слаб, но се опитвам да играя. Мисля след тази игра да свършим, да? То много се надъха и сега и аз се надъхам и ще стана опасно. Аре, влизаме. И бием 200 човека. Малко ще темпо. Но какво се прави? Аз... Не! Човек! Тук всичките са надъхани, а помпани някакво. Аз съм мога да взема, аз съм мога да добия. Аз имам някакво оръжие, човек. Наклейко. Който за нищо не става и да... Чакайте. Гад спамерите, човек. Ако ми покажете по-големи спамери от тия, ела да правя. Еми добре, хора, не успяхме да направим туториал. Но няма нищо. Както и да е. Другия път ще успеем да направим лайк, subscribe и да.
Не забравяйте да ни аднете в Fortnite, ако искате да играете. Сега ще напиша долу в описанието такова. Ще напиша долу в описанието кога ще играем, между колко и колко време. Така че, айде чао, това ще бъде от мен.